принцип жирафите могат да пасат трева, но за да го направят, трябва да се разкрачат много. Също важи за пиенето на вода. Между другото, при жирафа трябва да ти кажа, прешелните на врата са много дебели и много здрави, освен това кръвоносните съдове няма ще идят в диаметър. Когато ражда, между другото, жирафката малкото е изложена на голяма опасност. Oh.